Jako mi da dođe na ruku. Pa mi to izvedu. Krasta. E, така е маха и те ще те видят. О, пайде! Не си се смеш. Те са се прияли, прияли се. Ще дойдат. Искат месо. Те не винаги, да. Това не е интерес. Ето, тая идва, махни, Марти. Е, така раздвижи. Не, само ще клъвне. Въпросът е да дойде да се претрети. А вижте и там онова на склад, петрол вана, като на нещо на рафинерия. А е тези са чай, такова, как е мислите това? Това как е, нали тук, не е гвар. Тя с една моторница ще се разминеме. Плаш? Плаш. Да, виж, другия ферибот се разминава. Thank you.